Има и тузари,
се развалиха, искам, моля ви се да седнете по местата си, ако виждате. Сега, една изненада има към абитуриентката. Тя не знам дали знае или не знае, ама мисля, че не знае. От нейните прекрасни родители сме приготвили една хубава тортичка за този великолепен празник. Ама, ще не се и баща да дойдат при мене. Така, Зилка, ако обичате да дойдат при мене, защото те са сега разстроенати, малко са въодушевени. Не, обратно, душичко. Така, това са от родителите на абитуриентката. Аде едни малки аплодисменти. Малко на тишина, защото нямаме микрофони. Сега, тя завършва 12-ти клас, нашето прекрасно момиче. Още една при мен е дясно стояща, тя па завършва студентския си живот, така че искам тя да прочете това нещо. Гостите много се извиняваме малко, ако така дадем да не виждате те. Така, добре ли? Искам да прочетеш тук на Мериам, баща и майка, какво се пожелава на своята сестричка. Нещо вижти, не помеш. Така, сега без да се... Започвам. Да. Пожелавам ти приятно изкарване в абитуриентската вечер. Това трябва да е твоята приказка, в която да се сбогуваш с училището, за да тръгнеш бодро напред. Нека новият път, който поемаш, да е осеян с рози, а трудностите да ги преодолееш с лекота. Студентските ти години нека бъдат продължение на твоята младост, енергия и емоции. Нека първата капка абитуриентката да среже от тортата, от тази хубава книга, след малко, което ще раздадем на нашите гости. Така, с пожелание от твоя страна и после искам да го кажеш, да не го споделиш. Няма да го споделям. Няма да го споделям. Добре. Кога ще ли го кажеш? Ако се сбъдне, кога ще ли го кажеш? Като се сбъдне, тогава ще го кажа. Да, не е често сега пътък. В тези пореда сподели. Добре. Добре, я беше. О, да съм напирен. 1, 2, 3! Така. Браво! Благодаря ти. Ама... Тя нама изчини, моля ми се. Чакай малко, чакай. Телефона. Ой, свей. Така, искам една така тройна слика да направите. И бате ще го монтирате в средата. И бате ще го монтираме. Бате му знае как става тези неща. Така. Това са най-хубавите дни на едно семейство. Има е здрава, създаваме си като така се отбара да върши всичките си години. Така, сега, още един сюрприз имаме. Моля ви се тортата, сервитьорките. Така, ти остани по мен. Сега, имаме още една изненада. От няколко години в този хубав ресторант, ние между нас и тук си определяме мис абитуриент или абитуриентка. Сега за тази година сме определили нашето красиво момиченце и приканвам новоличната абитуриентка мис 12 да дойде при мене. Да сложи тази хубава лентичка и таковата, как се казва това? Корона.